Мистер Кеш не ходи пеш, мистер Кеш не ходи пеш. Мистер Кеш е супер готин, мистер Кеш е мега свеж. Мистер Кеш е в банките, лягайте да нанкате. Мистер Кеш е оборотен и си харчи мангите. Пожарогасите, дайте пожарогасите. Мистер Кеш е в пламъци, мистер Кеш е в замъци, мистер Кеш е в схемите и не плаща данъци. На Монако жите, той е шефа на игрите, той е царя на парите, ти си негов потребител. Мистер Кеш е внос износ, пие рома си в кокос. Филм като на Warner Bros, ясно ли е who's the boss? Дай наляво, дай надясно, стъпките са опасни. Дай надясно, дай наляво, ще стискай здраво, здраво. Дай надолу, дай нагоре, ако си от нашите хора. Дай нагоре, дай надолу, мистер Кеш ти влиза соло. Ето ме пак по екраните с охрана от баси горилите. Жените ми само подбрани, най-скъпи са автомобилите. Какво ми се хилите, нервички пилите, ще са ожилите, стигат ли силите? Мале охмилите, кеше валилите, нещо болелите, нещо са билите. Ма пълна с кеша ваната, купона в дубайска милите. Ето ти сол за раната, ето ти сол за текилите. Мистер Кеш е интрига, той е религия. И не стига, че жените припадат като им намига, а даже вдига напрежението в помещението на положение по-високо от корабокрушението на Робинзон Крузо и заточението на граф Монте Кристо. Ако искаш ще те очисти. Пожарогасите, дайте пожарогасите. Мистер Кеш не е въпрос, Мистер Кеш е таен кос, интернационален бос. Раз, два, ланто, уно, дос. Дай наляво, дай надясно, стъпките са опасни. Дай надясно, дай наляво, ще стискай здраво, здраво. Дай надолу, дай нагоре, ако си от нашите хора. Дай нагоре, дай надолу. Айде, Джорджано, ти си! Мистер Кеш is on fire. Мистер Кеш е дизайнер. Мистер Кеш началото и края. Той е токата, шишката, всичко излече да раз... Ох, оставете. На Монако жите, той е шефа на игрите, той е царя на парите, ти си негов потребител. Мистер Кеш е внос износ, пие рома си в кокос. Филм като на Warner Bros, ясно ли е who's the boss?